Според окончателните резултати на районната избирателна комисия в Хасково, продължаваме промяната ГЕРБ и ДПС, вземат по два мандата в новия парламент. А БСП и има такъв народ по един. Хората на Костадин Костадинов от Възраждане бяха на косъм да имат роден представител от региона, но вота в чужбина отсъди втори мандат за ДПС. Демократична България остава без представител от Хасково, въпреки че ще имат парламентарна група в Народното събрание. Имената на новите 8 според подредбата и преференциите в листите на партиите са Асен Василев и Атанас Атанасов от Продължаваме промяната. Делян Добрев и Георги Станков от Коалиция ГЕРБ СДС. Сезгин Мехмет и Мимюн Мюмюн от ДПС. Владимир Маринов от БСП и доктор Силви Петров от Има такъв народ. Възможно е обаче някои от посочените имена да се откажат да влязат в новия парламент и да бъдат заменени от следващите в листите. Асен Василев, например, е водач на листата на Продължаваме промяната и в Хасково и в София. Така че, ако той реши да влезе в парламента от листата в столицата, мястото му в Хасково ще бъде заето от третия тук Ивайло Стайков.